Скъпи приятели, прибирайки се от водопада, намирам едно прекрасно място, което сега ще ви покажа. Ето това е мястото. Сора Сиера. И погледнете каква брутална гледка се открива от тук. Прекрасна гледка. Всички острови в далечината се виждат. Мястото е уникално. Има брутална тераса. И тези прекрасни висящи столчета. Мен вече ме чака студена тайландска бира с тази прекрасна гледка. И освен прекрасната гледка, която предлага това място, предлага и уникални тайландски ястия. Прекрасно. Ред къри с ориз и stir fried vegetables. Топ! Освен, че готвят прекрасно и гледката е невероятна, ми направиха и прекрасно късо еспресо. Още веднъж. Топ място. Топ гледка. Топ храна и топ кафе.